Района мога да кажа, че вече сме ги изкърпили в район Северен. Започваме от табелите навън, т.е. Рогошко шосе. Положението наистина беше много лошо. В момента започваме Рогошко шосе. Това, което е много интересно и така винаги аз това общо взето осмисля работата ни като кмет. Работата ми като кмет е примерно една улица Луда Яна, която тя е много тясна, гаражи от двете страни. Имаме може би 7-8 жалби, то примерно първата е от 15 години. Горе-долу. Отново отдавна нищо не се е случвало. Започваме там да подменяме тротуарните настилки. Истината е, че малка улица, а доста средства ще вземе, но в крайна сметка мисля, че хората като са чакали и то от 15 години жалбата, пък иначе реално не са правени там тротуарните плочки, може би повече от 30-40 години, не знам, инженера ще каже, но толкова 30-40 години. Така че да, малка улица, много средства, но в крайна сметка и на нея трябва да и дойде редът. Така че започваме от днес и Луда Яна, тротуарите, както и предучилище Вапцаров. Предучилище Вапцаров по същия начин, пред самото училище плочките са в ужасно състояние. Там е детската млечна кухня. Всички от булевард Дунав на север, всички майки ходят с количките и минават по този тротуар към детската млечна кухня. Ето сега използвам вашите медиите, които сте събрани, да им кажа да са просто майките да са спокойни. Обещали сме го този тротуар и започваме от днес да го изпълняваме. Бяхме обвинени едва ли не, че всичко правим заради изборите, няма такова нещо. Ето, те така или иначе се минат. От днес почваме те първа, ще ги правим нещата, работим доколкото може.